Но сега се обръщаме към една кауза, която развълнува обществото през седмицата. Ще ви срещнем с родителите на бебея Майя, която има нужда от сърдечна трансплантация на стойност 750 000 лева. Колко от тези средства са вече събрани, ще разберем от Станчо Станчев. Станчо, здравей! Здравейте, Басте и Митю. Хубавото нещо, което можем да кажем е, че има надежда за бебе Амая и посочените 750 000 лева необходими за сърдечната трансплантация са събрани. Но сега се насочвам към родителите, които да кажат на къде ще отидат сега тези средства, от какво още има нужда бебе Амая, за да има надежда за нейния живот. И първо се насочвам към нейния баща Калояна Брашев. Здравейте. На къде ще се насочат тези средства, от какво още имате нужда? Първо добро утро на вас и на вашите зрители. Тези средства се насочват изцяло към медицинския самолет и към клиниката, в която ще бъде извършена трансплантацията в Индия. Но предвид сложността на абсолютно всичко, на операция, на логистика, транспорт от Националната кардиологична болница до самолета, после от самолета в Индия, след това цялата операция, периода на възстановяване, ние абсолютно не можем да твърдим със сигурност, че тази сума ще бъде достатъчна. Тази сума е достатъчна за сега, за да заминем и тя да бъде настанена в болницата. Разбирам ви, т.е. наистина това, което искате да кажете и за да може да не се получава заблуждение от нашите зрители, че наистина може да изскочат още разходи. Искам да се насоча сега към майката на Майя, Силвия Николова, да ми кажете за колко дни успяхте да съберете всъщност тази сума. Това е като рекордно доброволчество и рекордно доброта от страна на хората. Да. Добро утро на всички зрители. Искам да благодаря на абсолютно всички дарители, организации, фирми, институции, на родителите на Кристин и на фондация Павел Андреев също така, че успяхме да ги съберем наистина за много кратък срок. Вие през тази седмица всъщност, която измина, открихте сметката? Да, за около 4-5 дена събрахме тази огромна сума, която ще ни стигне за първоначалните най-основни разходи. Изключително голямо благодаря на всички, които се отзоваха и помогнаха, за да се случат нещата в най-кратък срок. Добре, искам за финал. Какво бихте искали да кажете в момента на нашите зрители? Вашия призив към тях. Да, тя съпругата ми го каза. Първо да благодарим на абсолютно всички. Ние сме сигурни, че Амая, въпреки че е в реанимация, въпреки че е на апаратно дишане, тя усеща вашата безгранична енергия. Амая е борбена, Амая е българка и ние с ваша помощ няма да се откажем. Амая няма да се откаже. Кампанията трябва да продължи и ние силно вярваме, че нещата ще свършат с благополучен край. Борбата е всеки един ден. И за финал само да ни кажете как нашите зрители, как всеки, който иска да помогне, може да продължи да следи нейното състояние? Това е един доста труден въпрос. Може да следите състоянието общо взето чрез мен. Аз ще пътувам с нея и аз ще следя всичко, доколкото ми дават информация докторите. А който иска да дари, може на досега посочените места, точно, нали? Така, който иска да дари, кажете, може да сайт. Го направи чрез платформата на Павел Андреев, на който ние сме изключително благодарни. Също така има и дарителска сметка, която ние открихме на името на Амая, за да бъде напълно всичко прозрачно, за да не си мислят хората, че си харчиме парите за лични цели. Добре, много ви благодаря. Както и на нашия сайт BTV новините може да намерите към статиите, в които разказваме за Амая, да намерите тези сметки и тези онлайн линкове. Така че всеки, който иска да помогне, нека го направи. Лично аз ви призовавам да се запознаете повече с историята на Амая, която баща я разказва. Тя е наистина затрогваща. Това дете наистина се бори за живота си, откакто се е появил на този свят. Радваме се, че доброто побеждава. Станчо, благодарим ти, дано се съберат необходимите средства за бебе Амая. Вярваме, че ще се съберат и вярваме, че развръзката ще бъде добра. Да. И тогава да разкажем една добра история.